мега разтеглива материята. При мен тази част е проблемна. Не става, пада ми белтъка. А за мен белтък е важен. Там ми е протеина. Това е закуска тире обяд. И по-тежко, и по-тежко. Защото, нали, поне лично при мен това, оказа се, не работи. Добро утро! Ако гледате това видео сутринта, надали е така. При мен е 8:38. Днес доста добре се справям с времето, с задачите. За мен часовете сутрин са мега важни, защото мозъка ми работи на пълни обороти и мога да свърша толкова много неща. И пропуснали този период сутрешен, да кажем от 7 до към 10, вече нещата през деня не се случват така, както на мен би ми се искал. Днес си четох някои странички от тази книга, която чета в момента, 7-те навика на най-ефективните хора. На български не знам дали точно така се превежда. Имам много така интересна връзка с тази книга. В началото не ни се получи, нямаше химия между нас. И няколко години по-късно се срещнахме отново. И преоткрихме един друг, така да се каже. И сега се оправям и отивам да тренирам. Една много лоша новина. Нямам мултиспорт на този етап, защото напуснах работа и си купих карта за фитнеса. Като съответно мога да посещавам само един фитнес. Не както преди да си ходя на групови, да си ходя на, не знам си какво, на мобилити. Сега просто ходя на едно място. И поне мога да ходя и 5 пъти на ден в този фитнес, ако реша. Не съм го правила, де. Ходя само поведнъж. Сега ще разтворя колаген. Има вкус на... на какво? Black cherry. По-скоро според мен има вкус на ягода, ама... все така. На този етап тренировките ми варират между 3 и 5. Примерно миналата седмица тренирах 3 пъти, защото петък заминахме за Турция и бяхме там 3 дни. Отидохме до Истанбул. Там празнувахме рождения ми ден. Та реално много зависи. Но гледам да не са по-малко от 3 пъти. Като понякога си тренирам и вкъщи. Общо взето съм доста по-гъвкава, отколкото бях преди. Преди си мислех залата задължително, силова тренировка задължително, иначе все едно нищо не съм направила. Ми не е така. Вчера примерно отидох и просто правих упражнения за мобилност. Никакви тежести, абсолютно нищо. И се чувствах добре от това нещо. До преди една година това би го считала за загуба на време. А то всъщност не е така. Тренировките ми като цяло доста се промениха. Миналата година натиснах тежестите и тренирах много силово. Правих по 4 до 5 силови тренировки на седмица. Сега правя 2 силови, 2 функционални и една тренировка за мобилност. Днес ви показвам една моя примерна функционална тренировка. Много по-добре се чувствам. Примерно, БГ клек правя без проблем с тежест. Преди не можех. Дори и с собственото тегло. Защото имах болешки, най-вече в седалищната част, нон-стоп ме болеше. И реших, че е време нещо да се промени. Тази промяна ме кара да се чувствам по-добре. Разбира се, правя си клекове, правя набирания, правя тяга, но като килограми доста по-лекичко, защото осъзнах, че на този етап това кара тялото ми да се чувства добре.
Старая се да включвам и упражнения със собствено тегло, които може да не изглеждат натоварващи, но всъщност доста натоварват и не винаги е важно само да е тежко, да се изсилваш и по-тежко, и по-тежко. Защото, нали, поне лично при мен това, оказа се, не работи. Трябва да има баланс както при храненето, така и при тренировките. Аз лично мисля, че съм така на правилния път да намеря този баланс и начинът, по който съм построила тренировките си на този етап, работи за мен. Ще споделя по-нататък как се развиват нещата. Прибрах се и съм страшно гладна, което е типично за мене. Часът е 11:30. Аз хапнах една бисквитка и пих кафе преди да отида да тренирам. И сега ще си направя... Мисля да си направя бъркани яйца, обаче имаме ни варени яйца от миналата седмица, които не искам да изхвърлям. А ако ги оставя и днес, след това ще трябва да ги изхвърля. Затова ще ги хапна тях. 3 яйца вместо 3 бъркани яйца. Имам салата, имам морков, имам чушки, имам краставици. Вчера пазарувахме от eBag и общо взето съм се заредила. Имаме и доматки чери. Пълна ни е частта с зеленчуците в хладилника. Имаме морковчета, краставици. За гарнитура много неща мога да си направя. Хляб, задължително една филия. Този мега много го обичам, със семена е. Ето този. Така, какво ми трябва сега? Като снимам и забравям. Тостърчето. Без хляб. Не закусвам. То вече обяд, де. Обичам. И си хапвам. Даже е това краешно, че съм си го ставила, за да може така да си резвам по-малко, докато чакам да стане готова другата филия. О, малко изсъхна, но все още става. Я много мразя да беля яйца. Особено когато половината белтък излиза заедно с обелката. Защо става така, не знам. Не ги варя достатъчно ли? Сега ще кажа нещо. Смисъл, доста ще се смеете, но развали ни се котлона и нямаше как да си пържа яйца. Затова реших, че ще пробвам да сваря яйца във фурната. Следите ли ми мисълта? Да сваря яйца във фурната. Еми, яйцата станаха перфектни. Тръгваш да махаш черупката и тя пада цялата. Варя на котлона и вижте какво става. То не може да се обели. Не става. Пада ми белтъка. А за мен белтък е важен. Там ми е протеина. Не искам да ми пада. И обядът ми е готов. Това е закуска тире обяд. Особено след тренировка тази порция ще и дойде много, много добре на моето тяло, което е тренирано и изтощено. А пък, между другото, няма да е лошо и да заметем, да не се излагаме. После това ще направя, после. Много държа на това да се храня на спокойствие. И сега, примерно, ако чаках да речеме пратка, и еконт ми звънна, че ще дойдат след 10 минути. Нямаше да седна да ям, защото обичам... Това ми е нещо като ритуал. Сядам си, пускам си да гледам Say Yes to the Dress, кажете да на Булчинската рокля, или Гордана Рамзи, това предаване Kitchen Nightmares, или нещо друго. По принцип каза, че не е хубаво да
се разсейваш да гледаш телевизия или да си гледаш телефона, докато се храниш, на мене гледането на телевизия всъщност ми помага да забавя темпото на хранене, което пък дългосрочно ти помага да се засищаш с количеството храна, което ти е необходимо, но винаги държа на това да се храня. В смисъл, никой да не ме прекъсва, докато се храня. Телефона, ако звъни, не вдигам. Някой, ако ми пише, не поглеждам телефона. Какво ще да става, аз 20 минути си ги искам за меси и за това да се наям. Как се храним е също толкова важно и според мен много хора подценяват това нещо и не му обръщат внимание. А то е в центъра на нещата. Как? Бавничко. Вижте ми простора. Бавно, внимателно, да усетиш храната със всичките си сетива. Дори с очите. Аз много обичам, докато се храня, да си гледам чинията да видя какво има. Просто да се наслаждавам. Знам, че звучи странно, обаче дългосрочно, поне за мен, това е тайната на здравословното хранене. Или една от тайните. Без да ти се налага да следваш диета и режим и да се ограничаваш. Няма да видите как изяждам това, защото трябва да го ям на спокойствие и да си гледам телевизия. За това ще видим по-късно с вас. Току-що пристигна пратка от MyProtein и въпреки, че съм изкъпана и трябва по принцип да се изсуша, защото имам тук проблем с един нерв, който започва да ме боли. Ако не си изсуша косата, обаче искам да я отвориме, защото иначе ще я отворя и няма да ви покажа нищо. Така че косата може да почака. Не е супер голям. Ето го. Имам си микрофонче. Бе, всичко е както трябва. По пижама съм перфектно. Понякога искам да снимам и си мисля, сега трябва ли да се наконтя, трябва ли да изглеждам добре. И после пускам някакви видеа, които са супер такива чил, много гледания. Пускам някакво видео, дето съм се наконтила, обмислила съм го, никакви гледания. Така че на мен да ми е добре, пък колко ще да гледа. Поръчала съм си два комплекта за лятото. Така по-цветни, аз не че не нося цветно де, но са по-светли цветове. Имам лилаво и розово. Ще ги премеря и ще ви покажа. Протеин на прах с вкус на ягодов крем. Това ми е най-любимия вкус. Но този протеин не е за мен. Този протеин ще бъде част от наградата, която ще дам на един от участниците в нашото 28-дневно предизвикателство. Ако не сте разбрали, организирах едно предизвикателство, тренировъчно предизвикателство и накрая искам да дам на най-редовно спортуващия, най-редовно трениращия и най-активния човек награда. Та съм му взела протеин, един шейкър, защото протеина върви с шейкър, не всеки има. Това е класическия протеинов шейкър на MyProtein. И фъстъчено масло. Няма да го отварям. Ето ще видите картинка, има го в сайта. Но ще го оставя така, за да може човека да си го отвори. А, и това нещо бе забравих. Да, мултивитамини. Четири неща са. Четири, забравих. Четири неща са за победителя. Мултивитамини също така. Вижте каква съм дашна. Тези неща ги поръчвам за мен. Нали, аз всеки месец си поръчвам от MyProtein, все пак работя с тях. Имам си ваучер, който си използвам. Но исках да е така да дам на някой, да му стане готино, да му стане, как да кажа, приятно, че някого е оценил и че му дава награда за това, че той се е потрудил. Така че го правя с цялото удоволствие на света. Поръчала съм си и шоколадов крем. Тип Нутела, само че здравословно. Имам си винаги поне по едно в шкафчето, тъй като почти ми свършиха. Мисля, че с бял шоколад ми остана, който не ми хареса особено. Си поръчах лешников крем. Това ми е най-любимото. Има три вида. Бял шоколад, лешников крем и млечен шоколад. И тук е едно нископосано протеиново барче. Някой се много е настъпил, бе. Мъж се яде. И сега остава просто да премерим дреша. Нещо не е толкова важно, обаче на мен ми прави много голямо впечатление. Не знам дали ви се е случвало, най-вероятно ви се е случвало, обличаш някакъв клин или бюстие и то вътре има едкъв етикет. Дебел, дълъг, се едно четеш библията. И като го изрежеш, то става едно грапаво, то те драскате, абе отвратително. Та MyProtein от известно време са променили стратегията и това, което правят, много ми хареса. Вижте как са пришили цялата тази какафония
към клина. И реално, ако не го искаш, най-вероятно не го искаш, за какво ти е, просто можеш да го резнеш. Ето така. С ножичката. И етикетите вече ги няма. И ти нямаш етикети в клина, които да местиш нон-стоп и да ти пречат. Много ми хареса това. Ева на MyProtein. Как сте сетили, не знам, но много добре. Имам го в друг цвят, така че не, този комплект не е нещо ново за мене. Това, което ми харесва, започвам с нещата, които ми харесват. Харесва ми, че материята е мега разтеглива. В смисъл, тук говорим за много разтеглива материя. Тази колекция, Tempo, всичките им са разтегливи. Tempo Tonal са една идея по-лекички като материя от другите Tempo клинове. Харесва ми, че с висока талия, обаче ми е прекалено висока на мене. Това е. То става едно цяло, вижте. Защото бюстието е дълго, клина е много висок и реално все едно е една част. На някой им хареса така да си ги носят. На мен не ми, защото искам да си показвам корема. И много ми хареса, че е лека материята. За лятото е перфектно. Най-лошото нещо, което може да се случи лятото, докато тренираш, е да си с някакъв дебел клин или тънък, който те запотява, просто защото материята е гадна. Това е хубава материя. Горнището, хубавото при него е, аз съм си взела S. Реално мога да вляза и в XS. Просто имам голям гръб. Хубавото е, че може да се регулира и всичко е наред. Така че, примерно, ако носите S, си вземете S. Или дори да си вземете M, няма да е проблем. Нали, сега много зависи от гърдите. Имате ли там нещо, колко имате, от много голямо значение. При мене нещата са, има колкото да има нещо. Но аз съм доволна и не ми дреме като цяло. Това, което не ми харесва в този клин, в този модел, е ето тази част. При мен тази част е проблемна. Подръпна по-нагоре, за да мога да, така, да си оформя повече дупето и вижте какво се получава. И като цяло си ми харесва, удобни са. Просто те неща, които ги казах, ги имайте предвид. Че талията е доста висока, тук може ви се получи camel toe, евентуално, не при всяка. И общо взето това е. И сега преминаваме към розовото. При този клин, тъй като от по-стара колекция, вижте как етикета е пришит към клина. Тук трябва да внимаваш да не прецакаш клина и дори да го изрежеш, то си остава една част. Определено ми харесва. Цвета е топ. 10 от 10, даже 20 от 10. Много ми харесва цвета. Трябва обаче да се видя по-отблизо. Да видя как е. Материята е мега разтеглива отново. На допире. Този ластик, мисля, че доста помага да ти се прибере корема. Така че ако сте от жените, които се притеснявате от долната част на корема, средната част на корема, тоя ластик ще ви свърши страхотна работа. Разбира се, клина да си е във вашия размер не по-малък, защото пък много ще ви стяга. Мега разтеглива материя. Мега разтеглива материя. Аз направо съм шок. Само е такива клинове да правите MyProtein, окей? Ще сме доволни. Трябва да се разтряга, трябва да можеш да клякаш, да скачаш, ще крака да ги... Всичко трябва да можеш да правиш. Искам да съм свободна, да мога да се движа свободно. И мисля, че с това комплектче точно това ще се случи. Доволна съм. Много приятно изненадана даже. Бих казала. Много приятно изненадана. Вау! Брей, цецки, цецки. А много добре. И това с едно тенче. Хот, хот, хот. Викайте пожара да гасим този огън. Но и наистина мисля, че е много яко с тенче. Но дори така е супер. Доволна съм. И сега време за реклама.
Ако поръчвате от сайта на MyProtein, каквото и да било, дрехи, протеини, протеинови барчета, може да използвате код за отстъпка CVETIMP. Това е моя персонален код. А като допълнение, ако искате да участвате в месечната ни томбола с награда 100 лева ваучер, освен че трябва да ползвате кода, трябва да влезете в сайта през линка, който ще оставя долу в описанието. Много е важно, защото иначе системата няма да ви отчете и не може да се борите за награда от 100 лева. Това беше от този влог. Кратък, но сладък, мисля. И с вас ще се видим в следващото видео. Чао!